Хей, здравейте, приятели! Вие сте точно в 8 часа понеделник с Facebook предаването Питай Крис. Епизод 4 на този формат, който правим с екипа. Епизод 4 на това, че вие задавате въпроси, а аз отговарям. Може да си говорим за всички, които са нови, може да си говорим на всички теми, свързани с два групата, свързани с автомобилния сектор в България, с бизнеса и така нататък, но като цяло отговарям на вашите въпроси, свързани с два групата, с автомобилите, които всички от нас харесват, поддържаме, ремонтираме и така нататък. Припомням 4 епизода по-късно, че това е формата, в който всеки един може да зададе въпросите, които го интересуват. Това е формата, който направихме, защото най-сетне трябваше да има място, в което потребителите и любителите на автомобили да могат да зададат своите въпроси, съответно пък да има от другата страна кой да им отговори, защото в повечето случаи се получава, че потребителите имат въпроси, съответно няма кой да отговаря. Ще видим какъв ще успеха днес. Ползвам времето, докато се напълни залата, да рефрешна, за да мога да виждам вашите въпроси. През това време да видим кой ще е първия, който се престраши да каже здравей. Така. Така, вече имам видимост на вашите въпроси, над вашите коментари. Кажете, напишете дали ме чувате, дали ме виждате, дали всичко е добре. Така, първия, който се усмели да каже здравей тази вечер, е Кирил Личев. Привет, Кирил! Радвам се, че и днес сме заедно. Така. Така, добре. Додето се пълни залата. Виждаме и първите въпроси. На Иванов си е сменил името. Поздрави на Иванов. Буквално предния път стана супер дискусия около това име. Супер странно ми беше и всеки път се затормозявах, като трябваше да го прочита и ми звучеше супер странно. Благодаря, че си го правил с мен си. Така, Бисер казва здравей. Така, Йордан, всичко е окей, чува се добре от предишните 3 епизода. Добре, супер, радвам се, че подобряваме нещата и се чувам по-добре, надявам се и да се виждам. Археологически парк Раднево, добър вечер, чува се и се вижда идеално. Благодаря, добър вечер на всички. Пълниме се малко по малко и се надявам, че и тази вечер епизодът ще е много хубав и ще даде супер много стойност. Така, да почнем с първите въпроси. Първия въпрос всъщност е от Н. Иванов. Здравейте, DAS Auto екип. Здравей и благодаря още един път, че си оправи името. Здравей, Крис. Така, радвам се, че отново имаме възможност да задаваме въпроси към вас. Епизодите са много полезни и определено много приятно да научим нови неща от професионалисти. Искрено благодаря за оценката. Днес въпросът ми е свързан с личния автомобил. Seat Altea MKB 1.9 TDI Pompadusa BXE двигател 105 конски сили при палене в студено шофиране на студен автомобил при по-рязко подаване на газ не надвишава 2200 оборота, при някога започва
Да, тупка в спомагателния колектор и се чува чукащ звук, като на изпразнен повдигач. Добре, до тук ще разделя въпроса и ще задам конкретен въпрос. Пробвали ли сте да мерите по някакъв начин налягането, което прави този конкретен двигател? Пробвали ли сте да се огледате в конкретното масло, с което се кара? Защото доста често наблюдаваме, че маслата, които се използват на нашия пазар, съответно създават проблеми, особено при студено време. Така, продължаваме въпроса. Това продължава до загряването на 90 градуса и не се забелязва при околна температура над 15 градуса. Само при студен автомобил и време, когато загрее се оправя и няма загадъчни шумове тип износен вал. Добре, не е задължително да има износен вал, за да има такива симптоми. Не знам защо сте се насочили на там. По принцип симптомите на износен вал са други и съответно са свързани с недобрата работа на мотора. Доколкото разбирам тук, има някои неща, но пък други липсват като симптоми, така че може би е добре да се види какво става с маслото, тъй като всички знаем, че символите, които са написани на бутилките, т.е. 5W40, 5W30, 10W40 и така нататък, това са различни символи, които означават работната температура на мотора и така нататък при различните условия, в които се ползва конкретното масло. Така, продължаваме натам. Маслото, с което карам по спецификация на VAC Castrol H 5W40 505-01. Човек, Castrol по принцип е най-репликираното масло, което мога да съществува на българския пазар и е всичко друго, освен Castrol. Така че, освен ако не го взимаш от Германия или някой от пазарите, които наистина имаш доверие, може да се огледаш като конкретен проблем, щом го прави и предимно при по-ниски температурни амплитуди. Така, имам съмнения за натрупани тежки фракции. Така. Измазване, добре. Това нещо може да се установи конкретно. Това, което препоръчваме е първо да се измери налягането на маслото, съответно ако то е нормално, вече да се оглеждате по елементи като повдигачи и така нататък. Моторът изглежда доста чист отвътре, съответно по-студено масло не може така. По-студеното масло трябва да може винаги да пълни системата, трябва да може винаги да циркулира правилно. Ако има някакъв проблем, той ще го има и в топлите диапазони и така нататък. Така че не разчитай на това, че са запушени някакви канали, които хранат подигачите с масло. И това го прави само на студено. Няма как да стане. Надявам се, че съм бил достатъчно обоснован на този въпрос и съм ти помогнал. Така, да видим какви са следващите въпроси. Милен пита: здравей, Крис, въпросът ми е какво представлява сервизната акция 23R7. Помежду другото, приятели, ползвайте времето, докато отговарям на въпросите, за да задавате своите въпроси, това, което ви интересува, защото ако нямаме въпроси, няма и за какво да сме в този формат. Така че
общо взето. Тогава формата ще е Крис говори. Така че виждам, че все още се пълни залата. Задавайте вашите въпроси, за да имам аз на какво да отговаря. Така, въпросът ми е какво представлява сервизната акция 23R7. Това е акция, която, както доста от нас знаем, миналата година или по-скоро началото на по-миналата година стана известен скандала покрай дизеловите емисии на Volkswagen. Съответно в Америка, после тръгна и в Европа. Това стана една голяма маркетингова кампания и така нататък. Иво Петров, здравей! Радвам се, че си в нещата. Това стана една огромна маркетингова кампания на Volkswagen. Буквално изгубиха пари, но пък това им струваше много по-евтино, отколкото да дават огромни маркетингови бюджети. Наложиха се супер много между хората и това, което доста хора казват, те изгубиха супер много, те няма да са добре, те ще фалират, спекули и така нататък. Ами истината е, че няма как да фалира бранд, който е номер едно в света, няма как да фалира бранд, който обединява по чапката си повече марки от всички брандове, които съществуват в момента на световния пазар. Така че, общо взето, това, което те направиха, е просто една голяма маркетингова кампания, с която спестиха много-много повече пари, отколкото изхарчиха, в резултат на което те създадоха тази акция. И тази акция обхваща буквално апдейт на софтуера, слагане на една фуния преди дебитомера и съответно вкарване на изгорелите емисии в стойности. Някои коли правят проблеми в следствие на това нещо. В световен мащаб се наблюдават бройки, които са създали някакви затруднения на собствениците, задръстили са Егер системата и така нататък, но това са единични бройки, които супер много се разшумяха по форуми, по различни социални медии и така нататък, и проблема стана всеобща паника. Повечето хора, които са минали акцията, почнаха да кажат: нашите коли правят проблеми, сигурно харчи от 5, харчи 5 и 3, и защо ми апдейтнаха софтуера, сега сипах колата, търса варианти да се връща наобратно и всякакви такива неща по масовата паника, която по принцип проистича. Така са станали най-големите световни събития в историята. Така че общо взето и тук е една голяма спекула, и тук нещата са по-скоро пресилени. Така че тази акция в 99% от нашите клиенти, които имаме и сега преминали, нямат проблем. Има винаги 1%, който са имали проблем, дали с това, че имат периферия по мотора, която е износена, съответно софтуера не повлиява добре и проблемите си проличават, когато е под различно натоварване, дали от някакви други симптоми и така нататък, но по принцип софтуера, откакто е пусната кампанията, е подобрен по мои сведения поне няколко пъти, така че аз лично не виждам притеснения дори и да е минала колата. Супер забавното
в случая беше, че някакви хора почнаха да си измислят как колите са им влезли за нещо съвсем друго в официалните сервизи и те, видиш ли, без да им кажат, са им апдейтнали версията на софтуера до предвидената в акцията и така нататък, което беше пълно безумие. Имаше може би миналата година в средата една така епидемия. Буквално имахме по няколко такива коли в графика за проверка на софтуера дали след евентуално посещение в официален сервис не са им апдейтнали софтуера. Хората бяха напълно нищо не пипали по автомобилите. И по принцип няма как да се случи да апдейтват софтуери и да правят нещо, което по принцип изразходва тяхното време и така нататък, без знанието на клиента, без той да е уведомен и съответно те да си подронват тяхното реноме и така нататък. Така че такива митове и легенди не съществуват, минали са ми през ръцете супер много коли, които са имали съмнение за това нещо, така че този тотален мит е разбурен. Надявам се, че съм отговорил на въпроса. Няма нищо страшно в акцията, ако периферията на мотора е здрава и съответно при различните натоварвания не реагира по различен начин на съответно софтуера, който се обновява. Така, да върнем малко, за да видим въпросите. Така, Калоян Милчев. Здравей, Крис. Привет, Калояне. Никос Лео. Здравей, Крис. Имам така. Едно Golf MK5 GTI и губи масло от Cooler Oil. Извинявам се за мой български. Искам да те пита, ако е лесно да го сменяме. Супер! Не мога да отговоря обаче на този въпрос, тъй като не съм виждал автомобила. Супер много ми се иска. Те по принцип си имат проблеми с тези охладители. Това, което се сменя, е гарнитурата отзад. Или ако е от по-ранните години, не знам коя година ти автомобила, ако от по-ранните години, там са разделени на два кръгли опръстена. Сменят се нещата и би трябвало проблема да се реши. Така, и имайте предвид, че се сваля цялото тяло. Не става просто да го дръпнете, да смените гарнитурата и така нататък. Сваля се цялото тяло, почиства се отдолу, правят се нещата както трябва, за да нямате след това проблеми. Така, Велислав Николов. Здравей, Крис. Привет, Велислав. Радвам се, че и тази вечер сме заедно. Така, Емил. Здравей, Крис. Защо Audi смениха инициалите на новите си модели? Тоест, не излизат вече кубатурата на двигателите, се изписва само с цифри TSI и TDI. Така, по принцип това нещо е практика в извън европейските пазари, така да го кажа. Просто чисто маркетингов трик. Знаете, в природата, когато примерно заека застане пред лъва, какво се случва? Обикновено заека избягва. Така че, общо взето и тук е така. Чисто психологически, първо, че Volkswagen са един от най-големите брандове, които имат най-много и от най-добрите психолози. Буквално всяко нещо е направено на базата на човешката психика. Всяко едно бутонче, всяко едно копче в интериора на автомобила, всяко едно разположение, всяка една решетчица, лайсничка и така нататък е направено и измислено според психологията на човека и неговите възприятия. Съответно, не случайно, когато се качите в един автомобил, като Volkswagen, Audi и така нататък, колкото повече дигате левела по
шапката на марките, т.е. от Volkswagen, Audi, съответно Porsche, Bentley и така нататък. И когато се качите в друга кола, различна марка и прочие, се усещате се едно един такъв недостатък, нещо не ви стига, нещо, което допреди малко сте имали, и когато се качите в другата, нещо не е същото. Нещо ви се струва по-пластмасово, почват да ви дразнат нещата и така нататък. Това нещо е направено на психологична гледна точка. И съответно пък тези емблеми, които виждате по новите платформи, това са също на психологическа гледна точка. Тоест, вие си карате зад един автомобил, виждате 5000 теди, пример, добрия стар телефон се опитва да звъни, виждате някой много дава зор. Виждате буквално 5000 теди, дефеси и така нататък. И какво си казвате, гати, това какъв двигател носи? В същото време се оказва, че двигател е супер малък, но това се типизира и съответно в главата на човек остава, че е видял днеска от новите платформи с супер голяма клавиатура, двигател и така нататък, и съответно другите брандове се принижават надолу в съзнанието на потребителя. Тоест, винаги потребителя гледа спрямо сравнение. Мозъка, човешкият мозък работи на базата на сравнение. Когато ти на светофара видиш 5000 TDI, супер луксозна платформа и така нататък, ти остава това нещо в съзнанието. След това виждаш някакво Рено, което пише някакви там френски работи и си викаш, бати, това е хубава кола, ама нищо особено. И най-логичното е ти дори да нямаш възможността да си купиш тази нова платформа и така нататък, на по-съзнателно ниво винаги това нещо, което си видял на светофара, в шоурума и така нататък, ти е ето тук. И когато искаш да си купиш някаква друга марка и тя е ето тук, ти казваш, нямам толкова пари за това, което видях на светофара, но пък най-вероятно не са лоши и предишните платформи, така че ще прибягна до разглеждане на тази марка и съответно ще видя дали мога да си направя така удоволствието с покупката на такъв автомобил. Така че всичко е чисто маркетингов трик. Надявам се да съм отговорил на въпросите. Така. Калоян, искам да попитам дали според теб има ефект от карбоново почистване на двигателя. Така, рекламирано от ново места. Двигателят е двойка TDI, BK5 помпа дюза. Мога да ти дам обратна статистика. Супер много мотори отваряме след карбоново почистване. Супер много мотори правим след това нещо. Единствено помага на сервизите. Тоест, единствено помага на това, когато ти да влезе в сервиз. Супер идея е, но не е ефективна за твоя джоб. Надявам се, че съм отговорил на въпросите. Ако се чудиш за какво да дадеш пари по автомобила ти, по-добре ги отдели за качествено обслужване. Тоест, ако слагаш масло и филтри от 60 лева и искаш да дадеш 200 лева за карбоново почистване, по-добре отдели 150 лева за качествени масла и филтри и съответно се погрижи добре за твоя автомобил, отколкото да си пръскаш парите за нещо, което най-вероятно ще навреди на твоя автомобил. Така. Кирил Личев.
тройка TDI. 4F. От известно време след запалване ми прави впечатление, че лампите на таблото на IBS и ESP угасват едновременно. Малко по-късно, дали нещо отчита автомобила ми с това? Няма записани грешки. Не мисля, че трябва да те притеснява. 4F-ките по принцип зависи от годината на таблото, съответно и софтуера, различно чекване прави. Така. Бисер. Крис, искам да попитам с какъв препарат миете скоростните кутии и дали препарата е сходен с обезмаслител за спирачни дискове. Биска. Няма. По принцип това, което правим е Audi имат техен препарат. Абсолютно нищо общо. Няма със сходство на това, което си описал. Ползваме обезмаслител за спирачни дискове, т.е. обезмаслител за спирачна система за миене на различни компоненти, инструменти и така нататък. Нещо, което изисква обезмасляване, тъй като нищо е категоризиран като брейк клинер. Този обезмаслител на практика си е обезмаслител, който се изпарява просто по-бързо. И ние използваме точно този ефект, за да спестяваме време. Мие достатъчно добре и се изпарява бързо. Така, но не го ползваме за кутии. Така. Най-вероятно няма да повлияе много добре на кутиите, тъй като може би си забелязал, след него остава едно покритие върху детайлите, което е тип кал. Така че тип прах по-точно. Така. Дилян, защо 8-клапановия двойка Теди Бомбадюза късат толкова често коляно вал? Какво имаш предвид под толкова често? Миналия път говорихме за подобни случаи, които са обаче под конкретни номера, под конкретни кодове на мотори, така че може да чекнеш предния епизод. Ще ти е супер полезен и ще научиш може би отговора на твоя въпрос. Така. Така. Павел Иванов, здравей. Имам въпрос относно покритието на геометриите на турбокомпресорите. Какво по-точно е това покритие, дали влияе за зацапването на турбокомпресорите? Не мога да ти разбера въпроса. И за кое точно покритие говориш и категоризирай. Така, Емил. Здравей! Привет, Емил! Тройка TDI 4F. Има ли някакви симптоми преди щупване на входящ вал? Не знам кой е входящия вал. Може би обясни по-конкретно. Така, Антон Атанасов. Здравей, Крис. Привет, Тони. Имате ли в предвид за напред да взимате хора за стаж и професионално развитие при вас? Тони, за момента това е само проект, който най-вероятно ще е за в бъдеще. В момента това, което правим, е, че обновяваме екипа. Колкото повече се развива дадено нещо, толкова повече той има нови проблеми. Съответно, нашите проблеми на конкретния момент са, че доста от хората не си плануват развитие за собствените си
тях и съответно когато тялото се развива, идва момент в който, когато правиш проекти като този, питай Крис, когато правиш най-големите събития за обучение на механици, приемчици, собственици на сервизни бизнеси и така нататък в България и съответно тук мога да вмъкна една статистика, която може би е интересна. За някои от вас най-големите обучения в България правени някога от хора в бранша, които са между 10 и 20 години в този бранш, съответно в обучение и така нататък, бяха 70 човека. Супер много се кефа на хората, супер много най-вероятно са добри хора, просто ние с второто събитие напълнихме много повече хора, дадохме много повече стойност, обновихме материала до ден днешен и буквално вървим нагоре. Тези хора ми казваха, хората в автомобилния бранш изобщо не искат да се развиват, те са еди какви си, малячи, което най-вероятно е само тяхното ограничаващо вярване, тъй като на събитията, които правиме, срещнах супер развиващи се хора, хора, които искат буквално да минават на следващото ниво, така че буквално дори не срещнах хора, които те описаха преди това. Така. Та идеята беше, че към момента вкарваме нови хора в екипа. В момента търсим точно хората, които са за екипа в това ниво, в което се намираме в момента. Така че в момента не бихме се разфокусирали с стажански програми. Така. Нено. Помежду другото, някой ако си мисли, че има супер желание за развитие, има визия за това той да не е човек, който се скатава, да не е човек, който се плаши от работа и така нататък, има уменията най-вече да работи по автомобилите от ВАК групата, с удоволствие бихме изслушали неговата история, с удоволствие, ако е за нашия екип, бихме решили дали може да влезе там, защото не всеки допускаме в екипа, има супер много интервюта, в момента има супер много CV-та, но истината е, че хората не са за нашия екип. Както знаете, екипа е само подобран от хората, които наистина може да дадем стойност на хората, които ни се доверяват ежедневно. Единствено от хората, на които клиентите доверяват техните автомобили, техните инвестиции и така нататък. Така че общо взето в екипа влизат само хора, които наистина са за там. Така че ако мислиш, че си за нашия екип, с удоволствие ще разгледаме твоята биография, CV и така нататък. Така, Нено Иванов. Здравей, Крис. Привет, Нено. Имам едно питане. В учебника за ремешно верично задвижване в увода, част на двигател тройка TDI, маркираш един от проблемите като масов с премахването на DPF-а. По-нататък няма инфо за този проблем. Интересуваме така. Защо отстраняването му е грешка? Какви са последиците от тази манипулация? По-скоро вреди или помага на двигателя? Препоръки. Нено, супер качествен въпрос. Благодаря за което. Мисля, че ще дадем много стойност тук на много хора. Ще почна малко по-далече, за да можеш да ме разбереш правилно и съответно да можеш да разбереш защо трябва да ги има. Цялата концепция на нещата е, че ако производителя можеш да спести от нещо,
той го спестява. Ще дам за пример Audi A4 B6 и Audi A4 B7. Платформи, които са изградени почти на една и съща, на една и съща платформа и само външно се различават. Това, което има повече при B6 в сравнение с B7 е една кора, която седи под чистачките. Странно, в годините ни правеше впечатление, че B7-ите излизат масово без тази кора на чистачките и седеше някак странно. И когато вече познаваш B6, знаеш, че там трябва да има кора за чистачките. В сервизната програма пишеше, че който иска може да си я добави допълнително. Тази кора не струваше супер много пари, но пък по спомен, мисля, че струваше нещо порядка на 30-30 няколко лева. И като сметнете в дългосрочен план, т.е. в милиарди бройки от B7 купе, които и до ден днес се карат и виждаме по българските пътища, като сметнете милиарди бройки произведени по около 30 лева или около 15 евро средна стойност за тази кора, или дори ако тук някой си казва на тях не им излезнало 15 евро, добре, сложете го дори и по 5 евро за милиарди бройки, те само от тази кора са спестили милиони. Така че, общо взето, това до някъде отговаря на въпросът ти защо трябва да е там този DPF филтър. Ако производителя може да спести нещо, той го спестява. Производителя не харчи излишно. Така че, общо взето, сам може да си направи сметката на базата на това нещо. Другото нещо, което е, че повечето хора се опитват да премахват филтрите, защото филтрите им създават проблеми. Истината е, приятели, че имаме до ден днешен 4F-ки, примерно с тройка TDI, която е доста устаряла концепция вече. Това е концепция, която тръгва 2005 година и съответно в годините. Първо, че е много ровена, пипана и така нататък, имаме до ден днешен 4F-ки, които филтрите са им на може би милион хиляди километра, няколко пъти връщани и нямат проблем. На базата на това нещо няма кой да ме убеди, че тези филтри са проблемни. Те са проблемни, когато има проблем по периферията на мотора. Много хора се опитват да премахнат филтъра, а за твърди частици, който е DPF-а, за който питаш. Много хора се опитват да урежат вихрови клапи, които съответно си мислят, че са там за нищо. Повечето хора се опитват, дросела им създава проблем, те го изключват софтуерно. Егера им създава проблем, те го изключват софтуерно. Ами, представете си сега, че общо взето всеки един детайл, който се изключва софтуерно, вие го премахвате от автомобила физически. Какво ще се случи? Примерно, представяме си, че премахваме физически DPF-а от там. На негово място остава едно празно нищо. Тоест, задната част на генерацията, представяме си, че го заменяме с нищо. Задната част на генерацията остава висяща в въздуха. И тук някой си казва, ето, ще направим тръбичка, там ще влезне с всичките гънки по DPF-а, дето са били, ще го направим криз, прекрасно ще стане. Оставаме го това на страна, остава висящо, няма нищо, има доброто, старо, празно, нищо там. След това създават, карате си така, създават проблеми, вихровите клапи. Изключвате ги софтуерно, обаче си представете, че ги премахвате и физически. Премахвате вихровите клапи и между колектора и главата на мотора остават едни огромни дупки. Съответно, колектора почва да виси във въздуха.
Това е втората част, която е на купчината, или по-точно третата, защото имаме DPF, имаме и две вихрови клапи. Съответно, пък следващото нещо, което ви създава проблем, е дросел клапата. Разбира се, опитваме се да отвориме, да видим дали може да се възстанови проблема. Не може да се възстанови, изключва се софтуерно. Тя, Крис, отговаря само единствено за това да се гаси и да се пали меко мотора. Штрак и тя отива на купа. Остава една огромна празна дупка между смукателния колектор и въздуховодите, които водят към турбо пътищата и така нататък. Опитвам се да го обясна максимално просто за хората, които дори не са нати технически, така че се надявам да успявам. Другия сценарий, който се появява, проблем с егера. Нещо, което плаши супер много хора, които притежават тройката и така нататък. Не може да се почисти, не може да се оправи, изключва се софтуерно и той отива на купа. Дори тук, супер смешно ми е, имаше хора, които предлагаха пакетни услуги. Изключване на вихрови клапи, DPF, премахване и изключване на егера. Колата ви буквално литва. И сега си представете всичките части, които литват на купчината. Въпросът ми тук е към всички, които не вярват в това, че трябва да ги имат тези части. Когато тези части са на купчината, колата може ли да върви без тях? Задайте си този въпрос и съответно ще си отговорите на всичките отговори. Това, че са там физически и просто с връзката между различните компоненти, за да може автомобила да работи, не значи, че автомобила е изправен, не значи, че компонентите по периферията не се износват. Това е причината, поради която възстановяваме много системи, тъй като повечето хора, които предлагат пакетната услуга по отстраняването на всичките неща, това, което правят е в екутата, т.е. компютрите на конкретния автомобил, на който се премахва това нещо, има така наречената листа с кодове на грешки. Това, което правят, те буквално заличават цялата листа и след това каквито и проблеми да има, няма чек светлини, няма записване на грешки, няма абсолютно нищо и съответно собствениците се чудат какво се случва, собствениците почват да обикалят по сервизи, хората не могат да му открият проблемите и така нататък. Често възстановяваме системите, за да може да намерим проблемите на автомобила и съответно да видим какво се случва без това да струва на клиента хиляди левове в задълбочена диагностика и така нататък. Така че, общо взето, аз не виждам плюсове от премахването на компоненти, които ако някой е можел да спести, е щял да спести във времето. Спорил съм на тази тема с супер много хора. Истината е, че от този спор хората излизат накрая, нямат какво да кажат, така че ако има някой, който може да поспори, ще се радвам да даде факти и да излеза аз от спора, да излезна като човека, който наистина се съгласил, че автомобилите не трябва да имат филтри за твърди частици и това е плюс за тях. Това, че някой си е купил китайска диагностика, която струва под 100 лева, която е клонинг на някоя от големите фирми за създаване на диагностични тестери, инструменти и така нататък, и масово тегли торент файлове и съответно целият процес се завърта.
за някакви, за някакви смешни пари, това си е, това си проблем на, на човека, съответно пък след това и на клиента. Жалката истина е, че всичко, което се прави по автомобилите, след това резонира по клиента, по човека, който ползва автомобила. Така че сами си правете сметката, ако пък сте човека, който, който премахва съответно компонентите, правете си сметка дали това работи в дългосрочната игра за вас, или просто изкарвате едни пари, които са моментни, и след това просто губите клиента, губите неговите приятели, неговото обкръжение, тръгва ви лошо име и губите много повече, отколкото сте спечелили към конкретната ситуация. Истината, приятели, е, че много хора в автомобилния бранш не си правят, не си правят сметката, предпочитат да играят краткосрочната игра, играта в която в този момент те са добре, взимат една броя хикс пари за дадена услуга и съответно клиента повече никога не се връща при тях. Вместо да запазят този клиент, съответно да му служат през времето, в което той е, е при тях, защото всеки един клиент има път, който е между 2 и 4 години в, в даден сервис, ако е доволен от него. През това време си сменя автомобила или пък стават други обстоятелства и така нататък. Така че, общо взето, повечето хора не си правят сметка в дългосрочната игра. Това е една от темите, които засягаме много на, на живите събития. Това е една от темата, върху която работим с хората, които посещават нашите въркшопи. Така, ползвам по изрото момента горещо да ви посъветвам. Отгоре има линк, в който може да чекнете какви са условията, за да си запазите място на предстоящия въркшоп. Така. Константин. А4B6. След смяна на бензинов филтър, помпата започна да вие. Някой казват, че е от филтъра. Защо не е оригинален? Други казват, че е от помпата. Костадине, това, което мога да, да ти кажа като обратна връзка, което сме виждали през годините, доста клиенти ползваха филтри, които са алтернативни. Това нещо се получава с, с тях. Така. Валентин, ще се видим на 16-ти. Супер, радвам се и нямам търпение. Така. Йордан. Здравей, Крис. Разкажи по-подробно за Blue Motion при VAC групата. Благодаря ти. Така. Само секунда да видя дали ще мога да намеря една статия, която съм писал по темата и да я приложа тук. Надявам се да съм супер бърз. Писал съм и още преди. Надявам да успея да я намеря. Истината, приятели, е, че това е така наречената еволюция на автомобила, който карам в момента. При него още 99-та година, когато излиза, беше измислено концепцията за, за така наречените еко-модове, ниски разходи на гориво, ниски вредни емисии, няколко последователни, дали катализатора, дали DPF в различните години, различно нещо. Така че общо взето концепцията се върти покрай екология в тези автомобили. Дали ще е Seat, дали ще е Skoda, дали ще е Polo, дори дали ще е Passat и така нататък.
концепцията при тези автомобили е, че имат различни модове, като се започне съответно от еко мод, минава през различни режими, които всеки режим гони някакви норми, стойности и така нататък. Така че общо взето в най-съкратените думи, за да не отделям прекалено много време, защото мога да говоря повече от няколко часа за това нещо. За съжаление не мога да намеря линк в момента, но пък ще намеря малко по-късно, след като свърши лайфа, и ще го прикача тук, за да е достъпен за всички. Така, да се ориентирам в... Тук гледам някакъв въпрос. Добре. Кирил Личев. Благодаря за отговора, Крис. ASB Motore. Таблото е флашното с последната версия на софтуера. Кирил, много е важно как е флашното. Защото ако е флашвано с нелицензиран софтуер, който не е минал през сървъра, не е записано по вина конкретния имобилайзър, който се намира в таблото и така нататък, и така нататък, и така нататък, циклите при този процес се забавят. Така. Така, Иво Иван, какво мисли за сипването на добавка в дизелото гориво на Ауди? Казват, че то можело да коригира лошото българско гориво. Има ли смисъл за бензин? Иво Иван, не знам Иво ли си или си Иван, но пък това, което мога да ти дам като съвет или по-скоро като обратна връзка от това, което наблюдаваме спрямо нашите клиенти, е, че добавките, които се продават на българския пазар, не правят абсолютно нищо, освен да създават проблеми. Те вършат работа за по-старите горивни системи, те вършат работа за по-старите автомобили. За по-новите платформи говоря след 2010 година, 2012, това нещо не е добра алтернатива. Доста често отваряме филтрите, това, което правят най-разпространените добавки, добавките, които най-много се купуват, рекламират и така нататък, е, че правят нафтата по някакъв начин на една желирана субстанция, която се лепи по филтъра. Съответно, водача регистрира проблеми. Съответно, пък се намесваме след това. Така. Винсент Димитров. Така. Ауди А5, двойка TDI, 190 коня. Всеки 10 000 км, 500 грама антифриз се досипва. Видим теч няма. Ами, това, което мога да препоръчам, е сипване на осветител в охладителната система, съответно надуване, съответно каране с осветителя, разглобяване и светене с инфрачервена лампа или така наречения детектор за проблеми. Това, което трябва да се разглоби, е смукателния колектор, да се види вътре в рановете. Обикновено там пробиват и там имат проблеми тези двигатели. Така. И най-вероятно антифриза просто отива за изгаряне вътре в камерите на мотора. Така, Тихомир Илиев. Крис, може ли да кажеш нещо за машините за смяна на масло при автоматичните кутии, които са популярни по сервизите? Тихомир, имам цяло обучение за това нещо. Там си говориме как не се използват по никакъв начин при автомобилите от ВАК групата. Най-вероятно са супер полезни за автомобилите, които са различни от ВАК групата.
BMW имат оригинална такава машина, Mercedes имат такава машина, но не и за автомобилите от VAG групата, така че по-скоро, всъщност мога да разкажа един много забавен експеримент, който си направихме. Като почнем от малко по-далече, повечето търговец идва в сервиза и той има таргет, за да продаде конкретната машина, без дори да знае как работи конкретната машина, без да знае дали е подходяща за една брой марки и така нататък. Той просто продава машината, а търговците са специализирани в това да продават. Доста често вие сте хората, които купувате машините, инвестирате определена сума пари и съответно след това се чудите как да избиете въпросната сума със смяна на масло на всяка една кутия. До тук добре, само че за ориентир мога да дам да видите дали конкретния производител, конкретната марка и така нататък има оригинално такава машина. И тук идва експеримента, който си направихме. Написахме един имейл до немците с това да ги запитаме какво е тяхното мнение по въпроса, какво препоръчват и така нататък. И това, което отговориха, е, че толкова ли си мислиме един вид, че те са по-глупави от китайците, които могат да направят машина за смяна на това масло, и предвид, че те имат машини за всичко, толкова ли са глупави, че не могат да си направят машина за смяна на маслото в автоматичните им кутии. И все пак задълбахме във въпроса и те казаха, че ако имало необходимост, те са създали кутиите, знаят много добре от какво има необходимост, и след това на конкретни обучения, които бяхме аз, екипа и така нататък, се показа защо не трябва да се работи с машини и какви са последствията при ВАК автомобилите, така че общо взето всеки един си носи риска. От гледната точка на клиента мога да кажа какво става. Сервиза сменя маслото, съответно пуска автомобила, в километрите кутията се влошава. Това нещо, което клиента прави, е не отдава симптома на това, че са му сменяли маслото, защото вече са минали някакви месеци от тогава. Вкарва се във филми за ремонт на кутиите и така нататък. Постоянно виждаме такива сценарии, когато отвориме съответно кутиите, мехатрониците и така нататък, се вижда бруталното износване на движещите елементи, така че общо взето няма практика по смяна на масло на кутия от два групата с кутия с машина за смяна на маслото в автоматичните кутии. Както казах, може да се ориентирате дали концерна има такава машина. Volkswagen със сигурност няма оригинално. Така. Тихомир, надявам се, че съм бил полезен. Така, може би, но надали. Защо новите вагове не ги правят като старите? Защото няма да има след това нови. Истината е, че живееме в консуматорско общество, така че няма как да колите да са като от едно време, а пък и едно времешните коли не са били подложени на такива експлоатационни гаври, така да го нарека. Така че, общо взето, на тях им е било много, много, много по-леко. Така. За моята история, мъничко по-към края на
лайфа. Обещавам, че ще се върна към въпроса. Така. Търся някой хубав въпрос. Ники пита. Здравей, Крис. Имам едно питане. Привет, Ники. За A7 фейслифт, тройка TDI 320 коня и тройка TDI Competition 326. Има ли някаква съществена разлика между двата мотора? Кой от двата мотора ми, би ми препоръчал? По принцип, разликите в тези мотори, Ники, и в моторите, които почти нямат разлика в конете, въртящи моменти, така нататък, е изключително само периферия. Така че, общо взето, не мога да препоръчам към конкретния вариант, по-добър или по-лош. Виж как би струвал един автомобил, какво би струвал един автомобил в дългосрочен план, какво би струвал другия автомобил, съответно двигател в дългосрочен план. За теб, кое ще е по-изгодно, и оттам вече си направи сметка и направи своя избор. Така, Пламен пита. Здравей, Крис! Би ли разяснил за моторите 1.8 TSI и 2 TSI при Volkswagen Group? Относно първата, втората и трета генерация, всички ли горят масло? Кои кодове на двигатели са засегнати и какво да гледаме при покупката на автомобили с такъв мотор? Привет, Пламен! Имаме клипче, даже ще се постарая да влеза в нашия YouTube канал. Хората, които не са харесали нашия YouTube канал, сега е момента. YouTube DAS Auto Service. Така, чекнете го, харесайте го, за да може да виждате неща, които съвсем скоро ще бъдат активни в нашия канал. А пък сега търся клипчето, което е специално за тези мотори и по-специално за втората генерация, защото тя има проблем, който е изключителен и харчи супер много масло. Така, тъм гледам, че екипа вече почва да обновява съдържанието в нашия канал. Така че горещо ви препоръчвам, буквално чекнете. Ето, аз намерих клипчето. Чекнете и харесайте. Слагам го директно под твоя коментар, за да може да си го чекнеш след това, да си го изгледаш и буквално да намериш доста отговори. Така. Ето го под твоя коментар. Така, това, което мога да кажа за тези мотори, по-скоро мога да се концентрирам върху втората генерация. Някои кодове имат проблеми, други пък не. Харчат някои отделни екземпляри, стигат до харчене на маслото от около литър на 10 000 км, дори сме виждали между литър и половина и 2 литра на 1000 км, което е супер много масло. По принцип станаха типични с този проблем. Проблема се отстранява с смяна на буталата и в по-късните години с смяна на биелите. Тоест, сменя се комплект бутала и биели, които решават проблема. Не е случайно с този мотор са въведени и някои практики, като това да се разкомплектова главата, без да трябва да се свалят хиляди компоненти преди това. Общо взето, както знаете, доста от нещата са с предварително програмирано устаряване, предвид това, че живеем в
консуматорско общество, консуматорската ера. Така че това е нещо, което е заложено от така. Ще си спестя на там изявлението. Идеята е такава, че при третото поколение това е отстранено и третото поколение не харчи почти никакво масло. В отговор на въпроса ти как да направиш така, че да разбереш кои са кодовете, просто чекни сервис, който знае кои са кодовете, кои са проблемните кодове. Отиди, запиши си час, плати си за услугата и хората, които са подготвени, те знаят кои кодове да гледат, знаят какво да видят после, дали съответния мотор не му е оправен проблема, какво купуваш, те ще чекнат всяка една точка. Така че задължително преди покупка, преглед на автомобила и вече знаеш какво взимаш, каквото очаква за бъдеще. Така, да видиме кой е следващия въпрос. Стефанов, за какво да гледам при покупка на Audi 1.8 TFSI 160 коня 2010 година? Стефане, това, което мога да ти препоръчам и това, което трябва да гледаш, е за сервиз преди покупката на конкретното Audi. В сервиза най-вероятно ще знаят какво да видят, за да знаят какво те очаква за напред, какви разходи ще имаш в дългосрочен план и съответно да можеш ти да си направи сметка дали конкретният екземпляр е твоя или пък не. Все още не мога да разбера как има супер много хора, които отиват и просто си купуват автомобили без дори да знаят тяхното състояние. Това, което се получава в крайна сметка е, че след това тези коли висят по сервизите, след това тези коли вместо да вършат работа, те стават една огромна яма за наливане на средства в тях. Така че горещо напомням, препоръчвам на всеки един, който смята да си купува автомобил, който го очаква в покупка, просто това, което трябва да направите е буквално си намерете сервиз, който да прегледа вашия автомобил и съответно да ви каже дали той наистина е ваш и дали има смисъл да си го купувате. Така. Радослав, при смяна от перата на скоростите все едно скача кутията, а при D го няма. Това от какво може да е? Кутията е DSG 6 скорости 4 Motion. Ради това, което мога да те посъветвам е да видите кодинга, дали е подходящ за конкретната кутия. Доста често се прави ретрофит, т.е. сменя се, апгрейдва се волана към по-различен. Доста често колата не е излязла по рама с този тип волан, съответно с пера и така нататък. Това, което се получава, че повечето хора не могат да кодират правилно, но там идват и проблеми като този, който наблюдаваш. Най-вероятно говориш или за Passat, или за Taoran. Не си отбелязал в случая, но такива проблеми сме виждали при тези две купета. Така. Проблема със сигурност не е в кутията. Емил. Тройка Теди. 4F ZF 6 HP19. Какви са симптомите преди счупване на input shaft? Симптомите са, че трябва да се автомобил по принцип на всеки 6 месеца трябва да се преглежда
от сервиз, симптомите трябва да ги констатира именно той. Така. Даниел, какво мислиш за 1.6 TDI DSG мотора, който се вгражда след 2014 година? А, Даниеле, това, което мога да ти дам като съвет, супер търсен мотор, супер харесван мотор, малко проблемен все още, а когато се обслужва както трябва, слуша. Някои екземпляри имат проблем с дюзите, други имат проблем с различна периферия по мотора, зависи от купето, зависи от кода, който гледаш. Така че това е най-конкретният отговор, който мога да ти дам, без да знам дали в какво купе и съответно какво си харесал, какъв код и така нататък. Така, Нено, много благодаря за изчерпателния отговор. Ще възстановяваме DPF. Радвам се, че съм бил полезен, Нено. Така. Каоян. Крис, може ли да обясниш за интервала за смяна на кабелния сноп на дюзите на двойка TDI 16 клапа на БКП и какви са симптомите, че кабела е повреден, че е време за подмяната му? Каоян, това, което мога да ти върна като обратна връзка, по принцип за обслужването на дюзите си има интервал, който е на всеки 80 000 км. Този интервал задължително се подменя и кабелния сноп. Това нещо съм го описал в учебника, учебника, в който съм отделил, не случайно, казвам за пореден път, място на една система, която е излязла от експлоатация, място на една система, която е супер устаряла вече, но все още хората, работещи по сервизите, не могат да правят, което за мен е изключително нелогично. Не случайно правиме поредна грешка. Ето тук съм го описал. Приятели, повечето хора си мислят, че е лошо да грешиш. Повечето хора си мислят, че трябва да са безгрешни. Бам, тотално грешка от преди малко. Взимам просто учебник, който е на съвсем различна тема и казвам, ето тук съм описал, че еди кво си. Истината е, че ето тук съм отделил пространство. Не се опитвайте да сте безгрешни. Тук съм отделил пространство, в което разглеждаме самата система, в която разглеждаме как се ремонтира, как се отстраняват проблемите и така нататък. Не случайно правиме и събитие, в което е включена самата система. Тя се обслужва на всеки 80 000 км, тогава се обръща внимание и на кабелния сноп. Така. Така. Тук екипа вече вкарват хумор. Добре. Базици между тях. Така. Петър Баренски, човек от екипа, супер стойностен човек, супер човек, който супер много се развива, е един от най-добрите в екипа. Крис Младенов, какво повече може да видим на този семинар, което не може да видим другаде? Ще има ли демонстрационен автомобил или нещо повече? Какво би казал, за да ни накараш да присъстваме? Истината, приятели, е, че Петър Баренски, благодаря за въпроса. Истината, приятели, е, че всеки един ще види онова, за което има очи да види. Всеки един ще види онова и ще намери онова, за което е отворен към конкретния момент,
сам се хващам, че доста често нямам ушите да чуя нещо, което някой ми говори, очите да го видя и така нататък. След време се връщам на това нещо и искам, може ли да съм бил толкова глупав, толкова сляп, толкова глух, за да не го видя това нещо, ще ми спести супер много време и така нататък. Това, което ще видят хората, всъщност е това, за което са готови. Семинара, като цяло повечето хора го наричат семинар, workshop, кръжок, сбирка и прочие, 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 чухме какво ли не. Истината е, че това е едно събитие за хора, които искат да се развиват, искат да научат нещо ново, искат да научат добри практически практики, съвети, искат да се запознат с нови хора, да дигнат своята среда, защото, приятели, както е казал един много голям човек, човек е средното на 5 човека, с които прекарва своето време. Така че, ако на този семинар може да дойдеш, на този workshop, на този кръжок, на тази сбирка, можеш да дойдеш и дори да си вземеш оттам един човек, който знаеш, че можеш да дигнеш телефона, да разчиташ на него и така нататък, а не човека, който ще му звънне за някакъв проблем, той ще забие директно в пета глуха и ще те подведе, с което ще изгуби супер много време и така нататък. Ако може да вземе само дори този един човек, ами инвестираното време и средства си е заслужавало. Дори да не вземеш една точка, дори да отидеш след това и да кажеш, че искаш да си върнеш билета, съответно ние ще ти върнем парите, защото билета е с 100% възстановяване. Дори и това да направиш, да си взел само един човек от там, е много по-ценно, отколкото да си прекарал поредния ден, в който си го отделил за работа и си мислил, че ще свърши цялата работа на света. А истината е, че повечето хора си мислят, че ще свършат много работа, отделят от почивните си дни, работят и така нататък, без да осъзнават, че работата никога не свършва. Така че горещи препоръчвам, ако някои от думите, които споделих, те докоснала по някакъв начин, докосни мишката на линка горе и виж как можеш да се запишеш за събитието. Ще разглеждаме всичко свързано с кодовата част, въздушното окачване, хидравличните системи при автомобилите, какви са тенденциите. Ще видим как окачването от механични части, буквално при новите платформи, е с между 20 и 40% електрически и електронни компоненти. Как да се справя с тях, как да ги диагностицираш, как да не си във филма с смяната на хиляди отделни компоненти, които дори не знаеш как са устроени и как работят, за да знаеш къде има проблема и така нататък. Ценното на тези събития е, че всеки един споделя опит. Ценното на тези събития е, че събитието не приключва след края на събитието. Какво имам предвид? Всеки един се конектва към наша затворена Facebook група, всеки един влиза там и създаваме едно общество. Общество, с което след това всеки си споделя казусите, хора, които могат самополезни, ние също се включваме, съответно се решават много, много, много по-бързо проблемите, отколкото ако човек сам си блъска главата в тях. Това мога да кажа за събитието. Благодаря за въпроса, Баренски. Така. Димитър. Странни шумове в кутията при Audi A3 1.4 TFSI. Сменил съм мехатроник и двоен съединител в Porsche Запад преди година. Понякога го прави. Нормално ли? Митко, без да вида автомобила, без да го видим, няма как да кажа кое е нормално и кое не.
може би трябва да се върнеш при колегите, за да видят дали всичко е наред. Така, Теодор Иванов. Привет, Крис. Привет, Теди. В очакване да дойде 16-ти, едно бързо въпросче. Охо, ще се видим на 16-ти. Браво, машина. Събираме супер много хора и супер значими хора. Помежду другото, хората, които са участвали по някакъв начин на събитието или ще участват, ще е много ценно, напишете в коментарите обратна връзка какво ви дават тези събития и съответно заслужава ли си нови хора да дойдат на тях, заслужава ли си да има повече хора, които идват на тях. Благодаря, ще ви е супер полезно. Така. 1.9 теди помпа Дюза. Голф, 2007 година. Възможно ли да има вибрации от двигателя вследствие на износен разпределителен вал? Вибрациите се появяват при загрял мотор. Данните от дюзите са в допустимите стойности. Няма записани грешки. Теди, това, което мога да ти дам като съвет е никога, абсолютно никога на попа дюза не се ориентирай под стойностите на дюзите. Това е чисто механичен елемент и съответно няма как да покаже какво се случва с тях. Или поне нещо, което да те ориентира. Това, което можеш да направиш е да извадиш и да чекнеш какво се случва с дюзите и дали те са обслужени на интервал. Най-вероятно оттам ти идва проблема с вибрациите. Геннадий, здравей, Крис! Какво мислиш за ZF скоростните кутии? Според мен са най-добрите. Какво мислиш? Геннадий, зависи какво питаш. Доста от кутиите при VAC са просто разработка от големия концерн. Това, което правят VAC е дават на ZTF, на някои от другите фирми, която произвежда кутии, да направят първоначалния инженерен проект, след това осъществяват производството в техни заводи. Кутиите са здрави, но и те страдат от съвременното ни програмирано общество. Така, Цецо, здравей, Крис! Какво да гледаме на AEOF моторите при покупка? Цецо, и към теб същия съвет, гледай за добър сервиз. Сервиз, който знае какво точно да види на този двигател, и напомням, че автомобила не се състои само от двигател. Така. Николай Димитров. Здравей, Крис! Колата е Audi A4B7, двойката е автомат. Има вече от няколко месеца много странно има. Притрисване на двигателя и играене стрелката на оборотите. Това става, когато съм на позиция така, добре, D или R, на скоростния лос. Така, кажи само каква е кутията, защото от кутия до кутия при този автомобил има доста... Така, ето водата, Петър Баренски. Така, Радослав. Пасат. Ага, то отговаря за проблема с превключването на скоростите. Passat E AXZ код на мотора. И благодаря ти за отговора, ще запиша час, като идвам в София. Ради, така и предположих, че е Passat. Няма да може да сме полезни с този Passat, тъй като ни е излезал от листата с поддържани автомобили.
намери просто някой, който да може да помогне. Така. Росен Апостолов. Здравей, Крис. Росен, кажи дали си реши проблема с стягането на биелите. Привет. Така. Дончо Симеоновски. Така. За климатичните системи учебник ще се издава ли? Дончо, това, което предстои за климатичните системи, е не само учебник, ами и цяло събитие. Така че следи нещата, които правим, за да можеш да се чекнеш и съответно да получиш супер много стойност за темата, която те интересува. Неща, които... Миналата година имахме такова събитие, помежду другото, там обсъждахме неща, които буквално няма кой да ти ги каже на българския пазар. Специално за климатичните системи, ние преди време решихме да специализираме в това нещо и буквално ресърчнахме целият пазар и супер бедни са обученията за климатични системи и супер бедни са и няма какво да се научи. Просто практиката тук е, че ти дават сертификат за работа с газ и купува си машината и буквално си в нищото, буквално нямаш никакъв съпорт от никъде. Така че затова решихме да направим такова обучение, което е супер пълно, с супер много информация и буквално неща, които няма къде да се научат на този пазар. Мога да кажа, че 99,9% от хората, които се занимават с климатични системи, нямат хал-хабер как се поддържат правилно тези системи. Така. Иван. Здравей, Крис. Преди няколко дена мой приятел закупи Audi A4 B7 двойка TFSI. Quattro автомат. Сега всичките познати ми говорят за горене на масло и колко проблемен двигател е този. Вярно ли е това? В B7 не е толкова проблемен двигателът. Така. Така. Николай, сори. Кутията е мултитроник. Давам ти веднага направление какво да видите. Чекнете какво се случва с веригата. Обикновено това са симптомите. Нарочно питах коя е кутията, без да губа времето на всички да дочита до края на поста. Това са симптоми за проблем с веригата. По принцип, мултитроник е концепция, която много отдавна, дори сме изключили от всякакви неща покрай поддръжка, покрай знания и така нататък, но тук там се чува по нещо. Колкото повече остаряват тези кутии, толкова повече и проблемите стават повече. Така, Ради казва: баси как ме резна с моя дрът пасатор. Ради, не лично. Сигурен съм, че съвсем скоро ще апгрейднеш към новия пасатор и ще се видим. Така. Роската казва: всичко е тип-топ. Благодаря за бързия и адекватен отговор. Благодаря за въпроса, Роска. Оставаме на разположение. Така. Виктор е питал явно нещо, защото е... Да, може ли мнение за Audi B7 двойка
TFSI. Да, разбира се, че може. Зависи какво очакваш от платформата. Предполагам, ти предстои покупка на конкретната. Тези платформи вече са доста карани. Викторе, това, което направихме от началото на тази година е, че те излезнаха от списъка ни с поддържани автомобили, тъй като вече преминават в ръцете на една друга категория собственици. Те преминават в така наречения от нас трети живот на автомобила. Всеки един автомобил живее три живота, съответно е в различни клиентски групи. Това нещо ще го направя под видеоматериал най-вероятно в идните дни. Ще е супер интересно и ще си обясните защо състоянието на автомобила е от автомобила, в който всички му се кефат, гледат го по улиците, съответно радват му се, искат да го имат, до автомобила, който буквално подминаваш и ти се струва най-голямата барака с устаряването. Така. Общо взето, това, което мога да кажа като мнение за B7 е, че в годините сме направили супер много бройки, двигателя не е чак толкова проблемен, имат си своите проблеми, недостатъци. Общо взето, трябва ти преди покупката сервис, който да е адекватен, да ти каже тук са подводните камъни, тук трябва да се внимава, това ще са разходите за бъдеще, така че общо взето консултирай се с сервис, консултирай се с хора, които знаят повече от теб за платформата. Друго какво мога да кажа за нея? Апгрейдната версия на B6, когато излезе, стана супер популярна, буквално беше като един фейслифт на B6. Зависи с каква кутия е оборудван. Това, което трябва да внимаваш е да не попаднеш на някоя от така наречените проблемни кутии. Друго, какво мога да кажа? През доста собственици най-вероятно е минал този автомобил във времето, съответно през доста различни сервиси, майстори и така нататък, съответно пък доста хора са си оставили ръцете и доста от проблемите по автомобила са вследствие на това, че някой не е могъл да работи добре по тях, някой не е могъл да работи качествено по тях. Така че, общо взето, това мога да кажа. Ако имаш някакви други въпроси, Викторе, коментарите отдолу и ще ги обсъждаме. Така. Така, Ради, кажи коя година е твоя Passat, защото може и да не може да помогнем дори и с кодировката. Така, Николай Димитров, мерси много, Крис. Благодаря, Ники, за въпроса. Така. Цецо, машини сте, продължавайте все така. Поздрави, Криска. Благодаря, Цецо. Така. Йордан. Крис, на какво мнение си за вечния спор? Ох, то вечен спор. 1.9 Теди или 1.8 Турбо. Истината е, че и двата мотора вече са на супер много километри. Истината е, че двата мотора са супер ровени, по няколко пъти са отваряни, половината им периферия най-вероятно е вече рециклирана, моторите не са това, което са били.
Така че не знам точно какво те интересува за тях. Не знам в кои редици все още това е спор. Но тези мотори отдавна не са на дневен ред. Тези мотори отдавна не се гледа като авторитет на тях. Здрави мотори са, но може би това им останало от миналото. Сега в момента са доста изморени агрегати. Ако мога така да си изкажа. Така. Пепи. Привет, машина. Привет, Пепи. Верно ли Ауди се отказаха официално от торсен диференциала и на какъв интервал се обслужват? Пепи. Официално не са се отказали от концепцията. Най-вероятно ще я видим и в бъдеще. Така. На какъв интервал се обслужва? Обслужва се на всеки 100 000 км. Така. Здравей, Крис. Имам Mini Cooper S R56. Денис. Денис, супер е, че имаш мини, само че не мога да съм полезен с него, тъй като аз единствено и само единствено заедно с екипа сме съсредоточени в автомобилите от VAC групата. Много хора се смеят, но приятели, дори не може да разберете, че ние инвестираме цялото си внимание, време, усилия, знания и така нататък в това да сме добри само единствено в една конкретна група. Едни коли, които са на практика почти едни и същи. И когато отвориме капака на нещо по-различно, се чувстваме супер незнаещи, защото колкото и да са еднакви. И това е огромен проблем на целия бранш, защото всеки се опитва да разбира от много марки, от много неща, буквално всеки се опитва да е навсякъде и да разбира всичко и накрая никъде не разбира абсолютно нищо. При нас това, което се получава, когато дигнеме капака на автомобил, който е различен от VAC групата, обикновено аз лично самия не мога да се ориентирам, обикновено не разбирам технологията, по която е построен автомобила и буквално го гледам като нещо, което все едно дори не съм. Много е забавно, когато кажа, че не разбирам от други автомобили. Хората, които са били с различни автомобили, гледам тук в брояча колко хора ни гледат, те отпадат автоматично. Така че дори не разбирам концепцията, по която е построен автомобила, камо ли да дам съвет, какви могат да са проблемите и така нататък. Така че, приятели, за VAC групата мога да съм и супер полезен, но за всичко друго не съм вашия човек. Така. Елиан пита. Здрасти, мнение за A6 двойка TDI 190 коня C74G. Концепцията е супер. Зависи с какво оборудване, зависи в коя година е. Малко е малък мотора за купето. Зависи какви са ти разбиранията и очакванията от нея. Това, което мога да ти препоръчам е: набележи си няколко екземпляра и отиди да ги покараш. Виж как се държат, виж какво удоволствие ще ти създадат и виж дали това е твоя мотор. Имаме клиенти, които супер много се кефат на този мотор, имаме клиенти, които казват, че това е супер малък мотор и не отговаря на тяхните очаквания. Така че има ги и двата полюса, вижте буквално какво ви се дава на теб, на хората, които ще возиш, какво удоволствие създава.
Иначе като концепция за A6 4G мога да кажа, че в момента е супер харесван екземпляр. Хората, които преди караха и бяха собственици на предния модел, който е 4F, сега масово се насочват към 4G, паднаха цените, стана по-достъпен, доста хора преминаха на ниво 4G. Доста хора пък и когато правиха компромиси с 4F, в момента правят същите компромиси с 4G. Буквално преди фейслифта положението е доста зле, така че внимавайте какво купувате. Така, Петю, какво ще кажеш относно обслужването на вериги, обтегачи на тройка TDI-CCWA 239 коня като интервал за километри, 180 000 първи чек, оттам нататък сварят се задни капаци и се чеква какво се случва, има ли износване, препоръчва се за смяна на клиента. Това е нещо, което е концепция. Другото като ориентир за този мотор и като цяло за моторите с верижно задвижване, които са 6, 8 и така нататък цилиндъра, е когато се пали сутрин автомобила, дали се чува притракване. Ако се чува и клиента регистрира такова, задължително първо се мери налягането на маслото. Ако налягането е правилно, се препоръчва смяна на верижно задвижване, като преди това задължително се бутат капаците за чек. Не случайно при този мотор има така добре направените сервизни отвори за чек. Така, надявам се, че съм ти бил полезен. Така, Йордан казва: за Копаги, браво! Не знам с кое, но най-вероятно се радвам, че съм бил устроен някъде на някой въпрос. Надявам се, че всеки си взима нещо, което е за него от този лайф, от този формат и така нататък. Моята цел не е да закопая някой или пък да го накарам да се почувства глупав и видиш ли как Крис е най-умния. Нищо подобно, дори съм може би един от най-глупавите хора в бранша. Така че просто споделям нещата, които знам и съм тествал и мога да дам реални примери. За неща, които не съм тествал, не съм си доказал на мен самия, предпочитам дори да не ги споделям. Предпочитам да кажа не знам, отколкото да обсъждаме неща, които не съм проверил и съответно. Така, Алекс. Здравей, Крис. Привет, Алекс. Audi A6 4F, тройка TDI, BMK, Quattro, автомат. Усещам много леко при ползване на трета скорост за така във високите обороти. Иначе при включването на предавките е гладко. Няма записани грешки, не се знае кога е била обслужена кутията. Така, на спортна предавка няма този проблем. Само на директна. Дали смяната на маслото и филтъра би помогнала? Алекс, това е изцяло на концепция, проба, грешка. Не мога да ти кажа дали би помогнала, предвид, че не се знае историята на автомобила. Така. Така, Цецо пита: Крис, какво стана с манипулирането на вредните газове на Volkswagen? Имаше някакъв спор в Германия преди време, ако си спомняш. Цецо, мисля, че няма човек, който не си спомня. Говорих малко по-рано в лайфа. Може да го чекнеш след като свърши, той ще остане тук и съответно и в нашия Facebook профил, съответно пък и в нашия YouTube. Ако все още някой не го е харесал, YouTube профила може да го чекне и да го хареса, да ни последва и съответно да го гледа там. Там съдържанието остава за много по-дълго време, там съдържанието може
да разполагате във всеки един момент с него, да си го припомняте, да гледате и то да работи по най-добрия начин за вас. Така. Така. Георги. Привет, Крис. DSG първо поколение при Golf Plus. При по-агресивно шофиране, докато е студена кутията, издава нетипични шумове. Така, не записва грешки, насоки. Жорка, това, което мога да ти кажа, е, че без да видя кутията и... Приятели, имайте предвид, че DJ кутиите почти никога не записват грешки. Има малко по-задълбочена диагностика при тях, диагностика, която не е просто да влезеш и да прочетеш грешките. Има различни канали, на които се гледат различни стойности при различни обстоятелства на автомобила. Това нещо, съответно, е тема, която засягаме в цял един учебник. Съответно, това е тема, която разискваме в цял един workshop. Няма как да я преразкажа за няколко минути. Така че насоката е просто да видиш някой, който знае за какво става въпрос. Така. Велислав. Крис, възможно ли е да се рециклира помпа Дюза 1.9 TDI и къде се прави това? Това, което мога да ти кажа, е, че много хора ще ти кажат да. Истината е, че отговорът е не. Къде се прави? Никъде. Къде се прави според хората? Навсякъде. Какво става в крайна сметка? Дърпаш чертата и си дал едни пари за нищо. Така. Ради не съм те пропуснал. Звънкай като идваш към София и ще видим дали мога да съм ти полезен, но това, което ти препоръчвам е може би да не разчиташ като крайен вариант за решаване на проблема при нас. Така. Така. Ники. Здравейте, следя ви с интерес. Свалям шапка за стандарта, който следвате. Благодаря за обратната връзка. Въпросите са ми относно 1.9 TDI 116 коня с двигател BRB на Audi B7. Така, какво се изразява при проектката на дюзите? Така, разделям въпросите, за да мога да отговоря по-конкретно и съответно да може да сме полезни както на теб, така и на хората. А обслужването на дюзите при тези мотори се изразява в смяната на ремонтни комплекти. Само да видя дали ще мога да го намеря в учебника, за да покажа точно какво имам предвид под ремонтни комплекти и какво съдържат, ще обясня след това. Така. Това, надявам се, че ще се види, това е ремонтен комплект за дюза. Какво имаме? Имаме елемент, който е регулажен елемент, имаме няколко опръстени, които са по дюзите, имаме дихтунга, имаме стопер за нея и съответно свързващ елемент. Това всичко се обслужва, прави се нужния регулаж на конкретната дюза, сменя се кабелния сноп и по принцип това нещо се прави на всеки 80 000 км, ако искате автомобила да ви служа. Така, втория въпрос. Така, какво следва да правим за поддръжка на DPF-а чист? DPF-а се поддържа чист, когато периферията на мотора е здрава.
ако нямаш проблеми по периферията, ако нямаш изолирани елементи като егери и така нататък, мисля, че няма да имаш проблем с ДПФ. Така. Иван. Крис, кой двигател е по-окей при A4 B7? Тройка TDI Quattro или двойка TFSI Quattro? Кой по-лек за обслужване? Мен лично тройка ме притеснява смяната на гранажните вериги. Вериги има и при двата мотора. Общо взето човек, това, което мога да ти кажа, е по пътя на логиката двойка TFSI има 4 цилиндъра, има по-малко периферия, най-вероятно ще е по-ефтин за поддръжка в дългосрочен план. Тройка TDI е мотора, който има 6 цилиндъра, има супер много периферия, супер много неща, които могат да се щупат. Обикновено оборудването му е в по-високи граници на това купе, така че общо взето трябва да си направи сметка с какво разполагаш в джоба, в дългосрочен план и кой от двата модела би ти вършил работа според тоягата, която играеш. Така. Петио. Да, благодаря много. Благодаря за въпроса. Така. Пепи отговорил на Цецо. Добре. Така. И Вайло. Здравей, Крис. Става въпрос за двойката TDI код на двигателя BKL. Имате някакъв проблем с резбата на главата, в която се навива шпилката на обтягащата ролка на дренажа? Има ли така вече случая, който тя е добре? Откъде идва този проблем? Този проблем Иво идва по-скоро от хората, които са работили по автомобила преди вас. Масово, не само на този мотор, не само на помпа дюзи, Common Rally и така нататък, регистрираме този проблем. Това, което се случва е, че често хората не разполагат с инструмент за стягане на шпилките и това, което се получава, е, че шпилките остават хлабави. Това е причината и за падане на ролките и така нататък. Само един единствен код в историята има проблем с изваждането на резбата, без да има каквито и да е намеси от външен човек, който е работил по мотора. Така че просто това нещо се типизира след това като проблем и повечето хора си мислят, че се отдава на това нещо. Истината е, че може да се говори за масов проблем, когато в световен мащаб има регистриран зададен код на мотор, проблем, който наистина е типизиран. В конкретния случай по-скоро говорим за някой, който така. Ради казва, благодаря ти, Крис. Ще се чуем така, като идвам, че съм чака от Силистра. Поздрави на Силистра. Така, Иван казва, благодаря за отговора. Ивайло казва, благодаря. Иво, това, което мога да ти дам още като съвет за тези шпилки е, гледай по тях следите. Това, което повечето хора правят е, че слагат две гайки, които са на контра и буквално ги стягат по този начин. Истината обаче, че след опит за отхлабване на тези гайки отхлабват и шпилката, без дори да разберат за какво става въпрос. Истината е, че има инструмент, който съответно се забива към конкретната шпилка, така пада ми батерията,
завива се към конкретната шпилка, която иска да се стегне, стяга се на идеометричен ключ и след това си направи каквито искаш тестове и ще видиш, че реално няма проблем с шпилките. Няма проблем с този код, няма проблем с изваждането на резба и така нататък. Да чукна на дърво, може би на глава и така нататък. До сега не сме имали шпилка, гренаж, който сме сменили и съответно изпаднала ролката в движение или пък извадила резба и така нататък. Така че, общо взето, явно имаме правилен метод на работа. Така. Павлин, здравей, Крис, моля да кажи нещо за често срещаните проблеми при 1.9 TDI помпа дюза с изключването на турбото. Дължи се на различни неща. По-скоро периферен е проблема, дали при управление, дали при това, че някой се опитвал да прави така наречените чиптунинги, съответно нещо от периферията се е предало, дали при задръстване на геометрия, предвид това, че електрическите клапани не са управлявали добре турбината и така нататък, вакуума, който ходи до нея. По-скоро това, което сме наблюдавали в годините, е, че доста често дори турбините се свалят за рециклиране и след това не се сгубят правилно, геометрията не отваря изцяло, съответно имаме липса на турбо. Всъщност мога да говоря доста по темата, доста неща се сещам в момента. Тези мотори имат така наречената сфера за вакуум. Доста често това, което се получава, е, че някои от сервизите се опитват да извадят маркуча, който влиза в сферата. Това, което се получава, е, че зацепват долния край на муштука на самата сфера и оттам се почва едно губене на вакуум, оттам се почва едно неразбиране на проблема и така нататък. Проблема се установява супер бързо с тестър за вакуум. Ако имаш проблеми, това е първото нещо, което трябва да се направи, да се тества вакуума, съответно да се види какво се случва с него и вече да се види какво е правено по конкретния автомобил. Особено може да се познае дали там е проблема, когато автомобила не изключва турбината всеки път, т.е. не констатира всеки път, че имаш проблем с турбината, с липсата и по-скоро. Това е последния въпрос, на който отговорих на всички въпроси. Това е последния въпрос, на който отговарям всъщност, тъй като знаете, че формата е 2 часа и тази вечер имаше супер стойностни въпроси. Не можах да разкажа моята история, но следващия път Иванов задай първо този въпрос и се надявам, че ще успея да обърна внимание или пък направо ще започна формата с историята или пък ще отделя формат, който е специално за разказване на историята, ако е интересно това за вас. Така. Ангел, здравей, Крис, заради теб ще си взема автомобил от 2 групата. Привет, Ангел, надявам се, че ще оцелиш и ще си вземеш автомобил, който влиза в листата ни с поддържани, за да може да се виждаме. Така, Пепи казва: и лека вечер. Лека вечер и на теб, Пепи. Велислав, лека вечер. Тодор, приятна вечер. Приятна вечер и на теб. Кирил Личев, лека. Крис, Росен, лека вечер. Роска, лека и на теб. Поздрави на Холандия. Така.
Владимир Иванов. За мен беше чест. За мен също, Влади, благодаря. Алекс, лека вечер. Благодаря ви, приятели, че и тази вечер споделихме епизод 4. Бяхте отново с мен. Радвам се, че има супер много нови хора, супер много въпроси. Благодаря за обратната връзка. Благодаря ви за коментарите и съобщенията, които ми пускате през цялата седмица от епизод до епизод. Благодаря за хубавите думи. С екипа правим всичко възможно, за да е добре този формат, за да съществува така, че да дава супер много стойност. Следващата седмица правим епизод 5, така че буквално 8 часа понеделник ще сме отново заедно. Това ще е и седмицата, най-вероятно в която... Да, това ще е и седмицата, в която влизаме като подготовка за събитието. И тук ползвам момента да подсетя хората, които имат интерес. Горе линка, чекнете. Имаме последни места на достъпните цени. Така че, общо взето, следващата седмица влизаме в подготовка за събитието. Ще е супер напрегнато, но пък ще има 5-ти епизод. Радвам се, че бяхме заедно. За мен също беше чест. Благодаря за обратната връзка на всички. Имайте хубава и усмихната вечер от целия екип, който работим постоянно за вас.